Здравейте! Представям ви цветната Bluetooth кружка на Broadlink LB4 i27. Кружката се захранва с 220 волта, цокъла е i27. Мощността ѝ е 9 вата, а яркостта ѝ е 800 лумена. За да може да ползвате кружката, ви трябва приложението Broadlink BLE. След като стартирате приложението, отивате на добавяне на устройство и той ви казва, че трябва да включите кружката. Включвате, натискате добавяне на устройство и ето, той намери и само трябва да кажете Done и вече е в приложението. За една секунда може да добавите до 90 кружки едновременно. Може да ги добавяте и поединично. Когато я включите, стартирате приложението и повтаряте тази операция. Кружката може да мига по такта на музиката, като единият вариант е да използвате песни, които има във вашия телефон, а другия вариант е да ползвате микрофона. Когато пуснете микрофона, когато има някаква музика в помещението, съответно кружката ще мига по такта на тази музика. Тук горе имате възможност да изберете кружката, на която честота да реагира. Ниска, средна, висока. Ако имате повече от една кружка, може всяка кружка да я регулирате да мига по различна честота на музиката или да оставите по подразбиране. Самата кружка може да я регулирате яркостта от 100% до 1%. Може да я регулирате топлината на светлината от 6500 келвина до 2700 келвина. Може да изменяте и цвета, да свети ето зелено, червено, синьо, жълто, лилаво, както и с този плъзгач. Може да я включвате и да я изключвате кружката съответно. Най-ярка е кружката, когато е настроена на около 4800 келвина и сте дали максимална яркост 100%. В тази конфигурация кружката е най-ярка. Аз ще я оставя да работи около 10 минути, след което ще ви покажа каква е температурата на корпуса на самата кружка. Ето, след 10 минутна работа на самата кружка, виждате, че температурата на корпуса е максимална температура 78 градуса, минимална 25. Най-гореща е в тази част. Аз сега ще изключа кружката и ще я разглобя, за да ви покажа какво представлява самата кружка отвътре. Ето така изглежда кружката след като я разглобих. Малко я пощупих, за да стане по-бързо. Отгоре се намират диодите, а това отстрани е охлаждането на самите диоди. Платката, където са запоени. Тези зелените диоди, 4-те, са за зелената светлина. Тези червените са за червената, а тези, които са бели, са за синята светлина. Съответно в периферията са диодите за топлата светлина и за студената светлина. Затова ви казах, че когато я настроите да свети около 4800 келвина, тъй като светят и диодите за топла и за студена светлина, тогава кружката е най-ярка. Значи тези за цветовете са 4, а тези за топла са 10 и за студена са 10. Т.е. при максимална мощност светят 20 светодиода. Сега ще я включа. Умишлено съм намалил яркостта, за да ви показвам. Ето 4-те диода за червена светлина, ето ги 4-те диода за зелената светлина и 4-те диода за синята светлина. Съответно, в момента като плъзна плъзгача към максимална яркост, виждате тези диоди, които светят за студената светлина. Когато плъзна плъзгача към топлата светлина, съответно виждате светодиодите, които светят за топлата светлина, а когато поставя плъзгача в средно положение на 4800 келвина, виждате, че светят
и диодите и за топла и за студена светлина, без да светят червените светодиоди. Тоест бялата светлина наистина е бяла, а не е симулация от три цвята. Съответно сега ако дигна яркостта, ще видите колко е силна крушката, но за съжаление така аз не виждам нищо, затова си намалям яркостта на 1%. Това, което трябва да знаете за тази крушка е, че тя работи без интернет. Ето тук в момента аз съм спрял и Wi-Fi мрежата и мобилните данни и мога да си я управлявам крушката без никакъв проблем. Тоест, вие като имате това приложение, може да си управлявате крушката на места, където дори нямате интернет. Приложението също не изисква интернет. Единствено, ако желаете да ползвате архив или да управлявате крушката отдалечено, тогава ще ви е необходим интернет и ще ви трябва един специален хъб, който е Bluetooth хъбът на Broadlink.